Преди няколко дни по изключение изслушах новините на BTV. Беше полезно, ако не за друго, да си припомня защо принципно не гледам телевизия и защо тази точно телевизия развява байрака на пошлостта и политпросветата. И така е било предопределено, че попаднах на предаването "Индустрията" с българския торент и с очудващо самообладание го изгледах до финала. Очаквах поне към края нещо като дискусия или опит да се оправдае претенцията за отразяване на всички гледни точки. Гледната точка обаче беше само една – на българофобията и невежеството, като сега ще използвам моята си медия, за да изложа една пропусната гледна точка, с която ще направя авторите и морализаторите в индустрията с българския торент на 5 стотинки. Горе-долу това е и сумата, която струват самата BTV и художествените или културни качества на филма "Лов на дребни хищници", който беше дискутиран при една доста зле прикрита реклама. Или ако предпочитате, изглеждаше нещо като компенсация за режисьора Цветодар Марков, че е изтипосан да се прави на импровизиран комик, да нарека палячо, пред камерата на BTV. Първо възражение срещу тенденциозността и българофобията в концентриран вид. Като се почнат заглавието на предаването, на няколко места в изложението беше прокарано твърдението, че торентите са превърнати в индустрия, най-вече в България. Дори самото използване на торенти за разпространение на пиратско съдържание било побългаряване на една съвсем друга идея. Това го научаваме от Асен Блатечки. И двете твърдения са абсолютно неверни, което означава, че са хула срещу българите и съответно се прави опит за натрапване на чувство за вина. А когато е натрапено чувство за вина, много полезно се прокарват и известни политически решения. Защо торентите не са индустрия в България? У нас има два големи торент тракера, всички знаем кои са, като регистрацията и на двата е безплатна. Сайтовете се издържат от реклама, а не от парите на потребителите, въпреки че Цветодар Марков с поредица от алогизми опитваше да докаже противното. Съвсем друга е ситуацията в най-популярните торент сайтове, поддържани в САЩ и Русия, да речем, и тези с произход в западните страни на Европейския съюз. Много рядко може да попаднете на безплатен пиратски сайт, който да предлага богато съдържание. Богатото съдържание обикновено е платено за потребителя, отделно се прибират пари от реклама, а ако не е платено, се използват други схеми. Например, качваш материал, за да свалиш друг материал и така нататък. На фона на действителната пиратска индустрия извън България, да говориш за индустрия с българския торент е нелепо, невежо и българофобско. В сравнение с колегите си от цивилизованите в кавички и развити страни пак в кавички, българските пирати са направо като благородни Робин Худ, които взимат от огледните богаташи, за да раздават даром на бедняците. Никой не отрича, че пиратите взимат нещо за себе си, не твърди, че става дума за някакви хайдути светци, самаряни, но и дума не може да става за баснословните стотици хиляди на месец, които се изсмукаха от пръстите в репортажа в кавички на BTV. И това би трябвало да е много добре известно на всеки журналист, който наясно колко струва видеорекламата в собствената му медия и в колко пъти по-ефтина е рекламата онлайн, била тя за популярни сайтове. Българи ли са измислили пиратският торент? Разбира се, че това не е вярно. Нито самите торенти са измислени от български софтуерни инженери, нито употребата на торенти за пренос на филми и музика е дело на български пирати. Но авторите на българофобското предаване и неговите гости не се посвениха да нижат глупост след глупост, като се надяват, че твърденията им ще се приемат безкритично от някакви си шарани. Може би над 90% от съдържанието в българските торент тракери е с чужд произход, включително от места, където, уверяваха ни, пиратството било значително по-малко от това в България. Дори да приемем, че там теглят много порядко филми, музика и игри, за което си има редици обяснения, включително икономически, това не променя факта, че авторите на пиратско съдържание не са българи, а са американци, западноевропейци, руснаци, китайци, не знам си какви още. И това не е от вчера, а от зората на софтуерното пиратство. Имаше случаи, даже когато служители на холивудски и геймърски студия изгубиха работата си, бяха уволнени, след като ги хванаха да разпространяват безплатно търговската стока. Не е луд той, дето яде баницата, а той, дето му я сервира.
И за това ще стане дума по-нататък, но тук категорично твърдя, и това може да се провери от всеки с елементарни наблюдения, че българите са преди всичко консуматори на вносната пиратска стока, а не производители. Доколкото българи са създатели на пиратско съдържание, става дума преди всичко за записи на телевизионни предавания от локални телевизии и за някой местен филм или музикален албум. Пропорциите спрямо внос от чужбина са просто смешни. Обобщено, да се говори за български торент е невежество, а в случая на това, което минава за журналистика в BTV и други наши медии, можем да говорим за тенденциозност или откровена българофобия. Както ще посоча по-нататък, тя преследва конкретни политически цели. Второ възражение срещу кривите сметки и кривите мисли на един тъжен режисьор. От така наречения репортаж научихме, че един български филм, който най-щедро и само заради личната ми почит към актьора Христо Шопов мога да оценя като посредствен, е гледан от 20 000 души в кината, но е бил изтеглен има-няма 350 000 пъти през торентите. След тази информация, предоставена от господин Марков, режисьор и продуцент на филма, зрителят е подведен сам да си направи извода, че ако не бяха торентите с нелегално съдържание, филмът е щял да се гледа едва ли не много повече в кината и е щял да спечели повече пари за инвестиции в бъдещи филми. По-крив път на мисълта обаче не може и да има. Цветодар Марков и BTV не правят разлика между прожекции на кино и съвсем отделните DVD или Blu-ray версии на филма за домашно използване. Дали един филм е успешен, по цял свят се преценява от посещаемостта в кината най-вече в първата седмица след премиерата и понякога от възходите или най-често паденията през двете седмици последващи премиерната. Ако един филм не се изплати още от парите в касите на кината, и то в регионалния бокс-офис, се смята за провал, за който не могат да са виновни пиратите или зрителите. Причината за неуспеха може да се търси в качествата на самия филм, в неефективността на рекламната му кампания, в броя на кината, обикновено ограничен, които са го прожектирали, и в конкурентните филми, с които е излъчван по едно и също време. Но не може да се търси причина в пиратството или в навиците на зрителите. Проблемът никога не е в космоса, а в кривата ракета. DVD или Blu-ray версията на за домашно използване, независимо за кой филм говорим, излиза няколко месеца след кинопремиерата и за нея се предвижда съвсем отделен бюджет. Поне така и в страните, където знаят как се прави бизнес с филми. Ако господин Марков чак сега разбира, че тези версии отдавна се пиратстват в глобален мащаб и в крайна сметка решиха съдбата на една цяла категория филми, правени специално за DVD, проблемът пак си е негов. И това просто означава, че не знае на кой свят се намира, както и че изобщо не познава поколението на прехода и неговите навици, за което уж бил направен въпросния негов филм. Държа да отбележа, че западната киноиндустрия занемари или изцяло се отказа от така наречените straight to DVD филми, не заради пиратството в България, а заради масовото пиратство в развитите страни. Ако някой твърди, че слабата посещаемост в кината по някакъв начин е обвързана с пиратството на много по-късните домашни версии, може би трябва да направи прехода от фантасмагоричния свят, в който очевидно живее, към реалния свят. Качествените филми си избиват многократно парите още през живота им на кино, ако ще по-късно да не продадат и една бройка от домашните версии. Избиват си парите и получават огромна печалба, даже когато успоредно с кинопрожекциите по торентите се появяват и онези отвратителни записи от киносалоните, така наречените скринери. Всякакви сметки, че гледаемостта на кино или легалните продажби на един или друг DVD филм са щели да достигнат 350 000 бройки в българските условия, ако го нямаше пиратството, са просто поредната заблуда на един човек, който определено тепърва има да опознава света, в който живеем. А до тогава, по всичко личи, няма представа какви ги говори. Реално бълнува. Ще го цитирам. Ако някой се лъже, че е на далавера, като сваля филми от торент сайтове, жестоко се лъже, защото той всъщност дава пари на едни хора. Само с кликването си на тях вече им се вдига цената на тия банери. Тоест те печелят от нищо. Изумително изказване на господин Марков, който показва, че не е способен да навърже две прости изречения в едно по-сложно, за предпочитане в някаква логическа последователност.
Значи той тръгва да ни обяснява, че не сме на далавера, защото реално сме плащали за филма. Как точно плащаме обаче, така и не се разбира. Като кликаме на банери, при кликането на банерите не излизат пари от моя портфел или от дебитната ми карта. Нали? Всъщност, като кликаме на банерите, ние не плащаме, а правим така, че рекламодателят, този, който е подал банера, плаща на сайтодържача. За разлика от господин Марков, аз нямам абсолютно никакъв проблем, че сайтодържачите печелят, както казва той, от нищо. Няма такова положение, когато възниква нещо от нищо. Защото както кинаджията претендира, че не знаем нищо за правенето на кино, така аз претендирам, че той няма хабер от разходите за направата и най-вече за поддръжката и издръжката на един популярен сайт с голям ежедневен трафик и огромна база данни. Вместо да говори небивалици и да заобее как се издържат пиратите, Цветодар Марков можеше да ни информира колко пъти досега българите са платили за неговия филм. Преди някой да натрапва чувство за вина на другите, нека бъде така добър да ми каже колко струва филмът за дребните хищници и изплатил ли се от прожекции на кино. Ако се изплатил от посещенията в кината, чудесно. Ако не се е изплатил, проблемът трябва да се търси във филма, в неговите качества и в грешно разчетения бюджет. Така се прави от опитните играчи в този бранш. Ако някой не си е направил предварително сметката и не е калкулирал рисковете, проблемът си е изцяло негов. Преди някой да държи сметка кой и как плаща на пиратите, нека бъде така добър да ми каже кой и как плати за направата на филма му. Да не се окаже, че филмът е правен преимуществено с парите на българските и европейските данъкоплатци по линия на еврофондовете. Защото ако е така, режисьорът само от нахалство може да претендира, че е подарявал филма на когото и да било. След като веднъж го е направил с пари от данъците на зрителите, а след това го е продал в кината. Да не се окаже, че българите и другите европейски пирати трябва да държат сметка на Цветодар Марков за качествата на филмите, създавани от него с чуждите пари. Преди някой да си води разчети колко пъти е свален един филм от торен сайтовете, нека бъде така добър да ми каже как точно е гледал нарастването на бройката на свалянията, ако не е регистриран на тези сайтове. Нито един от двата големи български сайта не позволява на нерегистрирани потребители да виждат качените торенти, а в нито един момент не стана ясно, че господин Марков се е регистрирал тепърва, едва когато е разбрал как свалят DVD версията на филма му. Същото важи и за интервюираната юристка, което също показа доста добри познания за съдържанието на тракерите и инструкциите за използване. Трето възражение срещу токсичната концентрация от политпросвета и още грешни сметки. Ако лесно можем да си обясним глупостите на режисьора Марков, например с ниския му интелект, например с слабото му познаване на темите, върху които се изказва, или например с това, че се намира от необичайната страна на камерата и плещи небивалици от смущение, съвсем друго яче стоят нещата с следващите герои в токсичния репортаж на BTV. Това бяха Албена Спасова от Международната академия за обучение по киберразследвания и Стефан Минчев от Българското сдружение за борба с незаконното използване на защитени произведения БУЛАКТ. По-късно ще стане дума и за Пламен Дацов, съдия в Софийския апелативен съд, но него ще си го оставя за десерт. Нека нахраня първо дамата, че така е кавалерски, а и в интерес на истината тя беше единствената, която не се изхвърляше като, да не казвам какво, на мокра пясък. Даже си мисля, че ако беше съвсем малко по-възрастна и живееше в едно по-друго време, от нея би излязла превъзходна дружинна ръководителка или комсомолска секретарка. Да вземем, например, идеята й в училище да индоктринират децата по начин, който съответства на икономическите интереси на развлекателната индустрия. Това беше просто очарователна идея. Приемам предложението из две ръце. Продължавам сарказма си и относно идеята на същата другарка Спасова, цитирам, да се създадат алтернативни платформи с законно съдържание, които да предлагат голямо съдържание, филми и музика и много лесен достъп. Край на цитата. Още една чудесна идея, която ме забавлява с това, че още преди да е реализирана са известни резултатите. Това наистина ще е алтернативна платформа, а не основна платформа, от която ще се тегли съдържанието. Защо? Първо, защото под законното съдържание тук, за което